Пловдив. Квартал Стийски. Тук семейство Джикембедови, двете си деца, Георги и Митко, живяха спокойно. Но един ден Георги се скара с Митко, беше заключен в стаята си и така започна всичко. Не е честно, Гошо! Ти си любимеца на мама и тя прави всичко каквото ти искаш. Ма не е вярно, бемите, не е вярно. Тя обича и двама ни, ние сме еднакви нейни родни деца. Не е вярно! Ти си по-любим на мама и това не е честно. Честно. Да, знам, че се държа лошо с брат ми, но той е любимеца на мама и тя прави всичко каквото той иска. Това не е честно. Всъщност това не е вярно. Брат ми е по-любим на майка ми всъщност. Тя го лигавеше, като беше малък повече и тя това ми го каза преди много давна. Ние сме равни по важност на майка ни и това е най-важното, но той ни го проумява. Гошо, спри да чукаш! Няма да те пусна! Мите, стига със сърди! Ама не е честно! Мама никога не е правила нищо за мен! Но ти си... Не е честно просто. Просто не е честно, ти си тъпак! Не е вярно! Ти си по-малкият и затова тя повече те глези! Аз също съм ти 22 часа през нощта, а ти 9 часа сутринта! Не е честно! Спри да ми говориш и се махай! Малкият Митко избягва от вкъщи, без да каже на родителите си. Сам самичък, но тогава се случва нещо. Мите, какво правиш тука? Да. Не правя нищо. Какво ни правиш? Отивам на магазина, мама. Какъв магазин отиваш? Напослед силното слънце. Днеска именно бях на басейн. Виж, мокра ми е косата. Отивам до магазина, мама. Добре, но бързо да се връщаш. Добре, иначе ще кажа на баща ти, ще дойде. Ох, та мама! Как можа да ме пресрещне просто, мама? Как можа? Защо ме пресрещна? Щях да избягам и да не се върна просто. Ох, сина ми Митко, няма как да отива до толкова близък магазин в такова силно слънце. Миналата седмица, значи е намислил нещо. Нещо зло. Шака. Гоше, моето момче, защо сте се скарали с брат? Смята, че аз съм по-любим на мама. Това не е вероятно, защото майка и двамата ви обича. Знам и аз само викам. Затова се преди малко тук, ама каза, че успя да отива до тоалетната, ама после не го видя. Добре, Опитай опитай се да го намериш, а аз ще отида да поговоря с майка. Ага. Добре. Айде, чао, сине. С какво? Искам да поговоря. Да? Децата ми се карат, защото уж се обичала единият повече. Така ли? Да. Така? Оле. А, затова той отиваше до магазина. Да. Значи е бил избягал. Казах на брат му да се опита да го намери и да се сдобрят. Не. Ако искаш, кой ще ходи да го търси с брата му? Да го оставим една-две вечери и той ще прибере. Спокойно. Като умрят глад. Да. Една нощ кривата и още 15 деца. Айде. Кога ли ще се върни Гош? Митю. Брат, не бях прав. Митка! Гоше, не бях прав. Мама ни обича и двамата. Умират глад, нали? Но преди му се приборах, защото ми се яде. Да. Да. И така малките момчета се сдобрили и всичко станало нормално. Дано да ви е харесало, това беше нашият клип. О, да!